Тази седмица може да разберете нещо, което ще промени мнението ви за човек или ситуация. Седмицата от 6 до 12 април е много специфична, защото на 10 април Меркурий навлиза в сидералните риби, знак, в който той е в падение, а там са вече Сатурн, Нептун, Слънцето и Марс. Когато Меркурий е в риби, логиката не работи. Ще трябва да разчитаме много повече на усещанията и интуицията си. Ще има много информация, но не цялата ще бъде вярна. Много емоции, но не всички решения ще бъдат правилни. На 12 срещу 13 април Марс ще съвпадне с Нептун. Аспект на разкриване на истини, падане на маски, изтощение и объркване, но и на много силна интуиция. Слънцето е в последните градуси на Риби, между край и ново начало. Затова тази седмица не насилвайте нещата. Не е време за битки, а за тишина и наблюдение. Не бързайте, не вярвайте на първата информация, не реагирайте веднага, пазете си енергията. Ще ви се отразят добре работа в тишина, терапия, духовни практики, почивка и разходки около вода. В момента светът се пренарежда. В световен план това е седмица на напрежение и действия зад кулисите. А когато големите неща се пренареждат, най-мъдрото нещо, което може да направи човек, е да запази спокойствие, трезва преценка и да не прави резки ходове. Къде в живота си усещаш, че нещо не е както изглежда? Напиши ми в коментар. Свържи се с мен за лична консултация. До скоро!